Здравейте, в понеделник, 23 септември и веднага по същество този месец композитор Васил Казанджиев навърши 90 години. По този повод на 30 септември в Камерна зала България предстои концерт. За композитора и предстоящия концерт ще говорим с Надежда Цанова и професор Момчил Георгиев, които са при нас. Добре дошли. Добре дошли. Представим останалите теми и продължаваме. Предстои още нещо и това е Международния студентски театрален фестивал Данаил Чирпански. Той, както знаете, ще се проведе в Стара Загора за четвърти път и започва на 27 септември, за да завърши на 1 октомври. За него ще ни разкажат Мила Люцканова и Катерина Стоянова. На финал, новото издание на Нощта на литературата, то ще се проведе на 25-ти този месец. При нас очакваме Тодора Радева и Стефан Иванов. Сега обаче прехвърляме на предстоящия концерт посветен на една от най-големите фигури в съвременният музикален живот на България, но смея да кажа и много отвъд нея. Да започнем от вас, Надежда, ако искате, за тази няколко думи за тази наистина вдъхновяваща фигура. За академик Казанджиев наистина можем да говорим много. За неговата невероятна работа, която продължава и до днес, за всички нови композиции, които той продължава да пише. Аз на този концерт на 30 септември ще представя една негова соната, номер 14. Доколкото мисля, че ще има и един негов пиано квинтет, както и още много други негови произведения, които ще видят за първи път сцена. Много съм щастлива, че през тази година успяхме да реализираме много и различни проекти негови. Много съм щастлива, особено за Надежда за балет, неговия камерен балет, който е написан за пиано и за три прими балерини. Той се реализира във Варна. Сега очаква неговата премиера на 22 декември в Националната опера и балет, за което специално искам да благодаря на академик Карталов за съдействието и за помощта това да се случи. Както имаме един проект, надяваме се този балет да успеем да го поставим и в Виена заедно с господин Георгиев. Дай Боже, пожелавам ви от сърце. Това е амбициозна работа, професоре. Прехвърлям ви деликатно топката за разговор. Софийски музикални седмици са продуцент на този балет. Той имаше премиера преди 2 години всъщност и ние продължаваме тази линия. Ние не можем да насмогнем на творческата активност на Васил Казанджиев. Ще има 4 премиери, 3 от които световни и 1 за София. Между другото, сонатата е посветена на Надя. Тя скромно премълча това нещо. Но той наистина много активно продължава да пише и сега в момента даже пише едни миниатюри за пиано. И това е изключително любопитна негова метаморфоза в стила му през тези 70 години. Ние се опитахме да представиме още в майско-юнската сесия на фестивала в 5 концерта негови творби с такъв времеви диапазон. Сега в момента той пише слънчево, оптимистично, хумористично, изключително интересно, бих казал, и ear-friendly дори, ако може да използваме това. Така че действително редно беше на 30-ти да заковеме този пирон накрая след неговия рожден ден с премиери, с едни прекрасни артисти като Надя, като Анжела Маджарова, Виктор Теодосиев, Гергана Несторова, квартет Фрош и така нататък. Да, много е трудна вашата задача, защото това да избереш за вас е лесна, не защото изпълнението е лесно, защото са ви посветили произведението и това налага една известна отговорност, но да избереш наистина от цялото творчество на човек като Васил Казанджиев, че да го събереш в един концерт, аз казвам, че се опитахме да направим панорама в няколко концерта, включително с оркестрови произведения, пак Надя беше солист на Русенската филхармония, камерни произведения, отново премиери, да речеме маримба, виолончело и кларинет на 30 юни. Трудно е, разбира се, допитваме се и до него и просто това, което излезе от неговото перо, е толкова качествено, че то веднага плаче за сцена. Да, и плаче, и тя сцената си го иска, освен всичко останало. Сега ние все пак този концерт е повод да говорим наистина и за човека, т.е. да слушаме неговата музика, разбира се, но ние с вас можем и да говорим за човека, имаме тази привилегия и тази възможност.
Припомням на нашите зрители тази книга на Милена Божикова, с която също трябва да кажем някои думи според мен, защото говорихме си и преди началото на предаването, че това е един огромен труд. Наистина е на така монашеска, скрипторна изследователска работа върху творчеството. И наистина човек като прочете, тогава разбира пък за тази космополитност на личността. Постоянно използвам силни думи, това не ми е присъщо, но в този случай даже не мисля, че са толкова силни. Комплиментите са слаби за едно такова творчество и личност, включително и книгата, която вече е на 20 и няколко години, но ние отново я изкарваме на бял свят, отупваме преха от нея, защото тя е капитален труд. Наистина тя ще бъде представена в 18 часа преди концерта на 30-ти. Но разбира се, Казанджиев е цяла епоха в композиторското творчество, като толкова много жанрове. Той е обхванал и класически, и камерни, и хорови, филмова музика прекрасна. Като преподавател, нали, под неговото ръководство са израсли много диригенти. Не мога да ги изброя всичките, разбира се. Но като диригент, разбира се, и на радиооркестър, и първите му стъпки в Русе, навсякъде, където е бил, естествено, многото записи, които е направил, наистина го правят и човек познат и отвъд Драгоман, както е казал Панчо Владигеров. Така че това е една много комплексна личност с много своеобразно перо през годините и, пак казвам, претърпял и метаморфози, както всеки сериозен творец, който иска да се развива. И тъй до сега. И до сега. Нали, за това говорим, до сега със страшна сила. Но това, което винаги ме е впечатляло, Надежда, при Васил Казанджиев е умението, то е вътрешно, то е божа работа. Наистина Господ го е докоснал да бъдеш модерен, независимо, нали, не говорим за възрасти, не говорим за епохи, да бъдеш някакси отвъд повторението, а да създаваш винаги нещо ново. Аз мога да разкажа една интересна история за академик Казанджиев. Той лично ми сподели как, когато е бил втори курс, пише една много интересна творба, казва се Симфонията, която Добрин Петков, тогавашния диригент на Русенската филхармония, заявява, че ще изпълни веднага. Но, за съжаление, тогавашното ръководство му забранява и казва, че такава музика не трябва да звучи. Прогнила, да. Точно. И той тогава каза, добре, значи имаме решение на проблема, аз ще напусна. Той наистина напуска по тази причина и малко по-късно става главен диригент на Пловдивския симфоничен оркестър. След няколко години той прави страхотен запис на тази творба, която заминава на конкурс в Москва за по композиция, където жури е Дмитрий Шостакович. Чувал съм го, да. Васил Казанджиев получава втора награда за тази невероятна творба и ще използвам възможността да кажа, че би било хубаво музиката на академика да звучи не само когато има такъв повод, не само по годишнини. Той самия се чувства малко разочарован, казва, че е забравен. Много би ми се искало повече оркестри в страната, повече филхармонии да обръщат внимание на неговата музика, защото, както казва Добрин Петков, за чуждите автори има кой да се грижи, за нашите трябва да се погрижим ние. Абсолютно вярно е това, но със сигурност не съм съгласен, че е забравен. Просто разбира се, че трябва... То е нормално, то е необходимо да се изпълнява неговата музика, просто защото тя винаги изненадва и е предизвикателство и за професионалния музикант, както вие ще потвърдите, защото това, което е пише, винаги е предизвикателство. Разбира се, така е. Да, наистина, каквото и да кажем е по някакъв начин недостатъчно. Има ли страни от неговата персона, която публиката познава по-слабо? Нещо, което е присъщо на неговия характер, на неговата музикална изява, ако щете? Както току-що стана въпрос, той е чешит. В най-добрия смисъл на думата. Чешит и като композитор, той, пак казвам, сменя си стиловете, работи в различни жанрове и е модерен. Ето, връщам се към вашите думи. Модерността не в смисъла на това, че си подвластен на модни течения, не, а в смисъл на това, че ти говориш на съвременния език и то
използвайки една богата палитра, една богата лексика, която той притежава още от студентските си, така да кажем, години, като студент на Панчо Владигеров, разбира се. Така че той наистина е космополит и естествено при толкова богато творчество, при такава кариера, има и неща, които трябва да се вадат отново на бял свят. И ние това се опитваме да правим. Включително и не само тази година, но и преди. Точно така. И също, което има известен недостиг, с което съм напълно съгласен, Надежда, е издаването на музиката. Издаването на нотите дори на съвременните ни композитори. Това е една голяма въпросителна за нашата грамотност най-малкото. Така, абсолютно съм съгласна. Наскоро излезе един диск на друг наш много известен композитор Лазар Николов. Всички негови сонати, продукция на Българско национално радио. Много се надявам и вярвам, че ще има подобен няколко такива дискове и за академик Васил Казанджиев. Много е важно, наистина, защото трябва да имаме възможността да го слушаме, защото да, празникът е нещо хубаво, нещо сладко, нещо важно, то отдаване на почет, но празникът в този случай трябва да е перманентен, защото така се насища средата около нас. Разбира се, ето, например, Константин Илиев, когато е правил турнета с Софийска филхармония на времето, винаги в неговите програми е имало български композитор, независимо какво се изпълнява, какви други автори, винаги е присъствал един или двама, две творби от български композитори, което аз лично се опитвам да правя всеки път, когато имам възможност да свиря извън държавата, винаги се опитвам да в моята програма да присъстват тези наши композитори. Мисля, че е важно. И поздравления, за което това наистина трябва да е една вътрешна политика, една вътрешна увереност, че това нещо е форма на кауза и си заслужава да се върви именно в тази посока. Ами да приключим нашия разговор. Основател на софийски солисти, чрез което е провокирал толкова много създадени нови български творби, а колкото пък е записал като радио шеф на оркестъра български творби, няма друг. Така че той има своя особен принос, но по отношение на дигитализацията, която се надявам в културата да бъде достойно застъпена в плана за възстановяване и развитие, има изключителен проблем с архивите, дигитализиране на нотни, и на Лазар Николов, и на Петър Ступел, който се сблъскаха миналата година с този проблем. Има изгубени. И разбира се, целият архив на Съюза на композиторите, който трябва да бъде дигитализиран като нотен материал, за да имат достъп, младите хора да имат достъп до това нещо. Добре, сега обаче на добър час на концерта. 30 септември за България. Часът няма да го казвам, защото ако не го знаят нашите зрители, то грехота. Мисля, че го знаят. Благодаря ви много за това, господин, и успех. Ние благодарим. Ние сега отиваме при Даниела Лалова в галерия One. Там е разположена изложбата «Преодоляване» на Петър Георгиев Рей. Здравей отново, Дими. Тук в галерия One вече сме заедно с художникът Петър Георгиев Рей, който ще ни разкаже повече за своята самостоятелна изложба «Преодоляване», която може да бъде видяна до 29 септември. Здравейте, много ми е приятно, че се виждаме в самото галерийно пространство, където изложбата вече живее своя живот още близо седмица. Да тръгнем първо за главето «Преодоляване». Още в анотацията към изложбата ви споменавате, че това не е единствено буквално преодоляване, физическо и духовно. И така да отправим начало на разговора с заглавието, с преодоляването. Ами да, това преодоляване е една основна дума в живота на един артист. Артистът трябва да преодолява много неща в живота си. Скептицизъм, негативност, злоба, пренебрежение. Затова реших да наименовам тази изложба преодоляване, защото тази дума е много важна за мен. Тук има няколко така стълба, няколко опорни точки като теми в изложбата, които залагате. Да си поговорим повече за тях и, разбира се, за изразното ви средство. Избирате големият формат, тази широта, размахът на платното. Да тръгнем от това, да си поговорим повече. Ами в изложбата участват картини от два периода в моето развитие като художник. Тук зад нас е първи период, който развих, първата техника, която успях да развия. Тя ми даде така големи шансове да направя изложби в Торонто, в Штатите, в Нью-Йорк, в Монреал.
След това реших да потърся някаква друга възможност за изразяване. И мисля, че намерих интерес на техника, която бих е нарекал абстрактен барок, защото намирането на тази техника стана много интересно. Аз много обичам бароковия период, Караваджо, Рубенс и така нататък. И един ден, както разглеждах картина на Караваджо, аз си свалих очилата и в един момент започнах да я виждам абстрактно. И си казах, каква прекрасна идея, мога да направя картина с подобни технически изразни средства, но да изглежда абстрактно и се получи нещо интересно. Зрителите ще го видят на екрана. Мисля, че стана много интересна така изразна техника. Аз съм сигурна, че те ще припознаят някои вдъхновенията, които са изслужили на вас по пътя на създаването на произведенията. Отново се връщам към думата духовно, тъй като тя някой път се споменава и в текста, който придружава изложбата и въобще хората, които познават вашето творчество, знаят колко важно е духовното и това, което минава границата на материалното, на това, което можем да докоснем физически с ръцете си. Каква роля играе то, именно то? През целия ви период споменавате, че тук не е само един, няколко са самата изложба, живее своя живот, не само тук и на няколко места, но да се върнем към духовното. Как помага то и къде е имплементирано в изложбата? Да. Духовното е основен фактор в живота на един артист и не само на един артист, на всеки един човек. Духът трябва да бъде жив, трябва да се развива, трябва да еволюира. Цялото моето развитие като художник и като творец започна с моята поезия. Защото когато емигрирахме, аз някакси загубих почва под краката си, загубих себе си. И първото нещо, което дойде при мен, беше поезията. И това беше първото нещо, което ми даде живот и ме възроди. След това, чрез поезията, преминах към визуално изкуство, което също така ми даде възможност да оцелея духовно. Да, духовното е много важен фактор за развитието и за оцеляването на един артист. Картините са абстрактни, но в същото време те излъчват енергия, която дава живот, дава, така възбужда въображението и мисля, че и така подкрепя духа не само на артиста, но и на зрителя, бих казал. Сигурна съм, че така. Именно към финал бих да си поговорим и за зрителите. В началото на разговор споменахме, че вече тази изложба живее своя живот няколко дни. Остават още за точно 6 дни до края на тази експозиция. Какви са впечатленията ви до момента тук от българската публика, от софийската публика и от гостите на галерия One? Как възприемат те тази изложба? Самото пространство, да кажем, на галерията е много интересно. Той е на 2 етажа и самата изложба е разположена на втория, на по-покреното пространство и реално дава един уют, създава една интимност, но вие сте ги видели наживо вече зрителите. Как реагираха? Да, пространството е интересно, дава възможност да развиваме въображението си и да разполагаме картините по интересен начин. Зрителите приеха картините ми приятно, има различно разбиране за картините ми, някои хора се така притесняват от изображенията, намират ги малко агресивни. Други откриват красота и вдъхновение. Зрителите са различни и имат различно отношение към изкуството, разбира се. Затова това не трябва да притеснява артиста. Той трябва да бъде убеден в това, което прави, да вярва в това, което прави. И както пак се връщаме към заглавието преодоляване, да преодолява, ако има скептицизъм, да го преодолее с вярата в това, което прави. Но определено изложбата беше приета и се приема много положително. И съм много щастлив да видя, че българската публика може да възприеме нещо, което бих казал, че е малко по-различно от това, което вижда всеки дневно в българските галерии. Благодаря ви, Дания. Каним всички на изложбата преодоляване на Петър Георгиев Рей. Още веднъж да кажем до края на септември в пространството на галерия One. Това е всичко от нас. Дими към теб. Благодаря ти, Дани. Ние продължаваме към Международния студентски театрален фестивал Данаил Черпански, който ще се проведе за четвърти път в Стара Загора от 27 септември до 1 следващия месец, а именно октомври. Наши гости са Мила Люцканова и Катерина Стоянова. Добре дошли. Здравей. Здравей. Как сте? Готови ли са нещата? Не. Никога до последния момент. Да, и това е вярно. Разбира се, така действаме по-български. Всичко трябва в последния момент, тогава се събуждат.
чакрите за организация, що се отнася до неща, които са всъщност много сериозни, Мила. Да, разбира се. Не, готови сме с основните неща. Имаме програма от 7-8, ще излъжа, спектакъла от различни държави. Допълнителна програма с концерти, ателиета за студентите. Входа е свободен с предварителна резервация, така че сега се надяваме по традиция, няколко дена пак, да. Да открием добре. Ще откриете, разбира се, не се съмнявам. Това повтарям се, четвърто издание Катерина, обаче все пак е много важно това натрупване, защото вече човек наистина диша малко по-спокойно от гледна точка. Първите пъти винаги е стрес. Четвъртия път стигнаш и до четвъртия, въобще до третия път. Това значи, че нещата вървят в правилната посока. Определено, да. Аз си спомням, че първия път не знаехме какво се случва и как точно се случва. Това беше някаква магия, докато вече магията е малко по-малко и има много повече усилия, съсредоточен труд, стратегия дори. Така че все пак издание... И експертиза. Да. Точно така е. И е наистина много интересно да се види развитието на този фестивал в времето. Вие вече се радвате и на много добра, все пак, държавна и общинска подкрепа, която наистина трябва да уважим. Да, със сигурност. Имаме подкрепата на НФК, на Община Стара Загора, на Министерство на културата, разбира се, и други партньори. На сцената на Културен център Стара Загора и на Куклен театър, да, Стара Загора се развива действието. И за мен е интересно и развитието, освен на фестивала, и на продукциите, които идват. И като тематика, и като подход, защото 2017, когато беше първото издание, може би имаше повече по-класически театър, повече базиран на драматургия, и това се отваря в последните години. Има по-експериментални неща, студентите работят с различни жанрове, разположение в пространството, сценичен език, теми. Много от тях са вече не на режисьор, който работи с студенти, ами колаборации между студенти по режисура, с студенти продуценти, студенти сценографи и артисти. И всъщност това за мен е много интересно да го наблюдавам. И този студентски театър за мен е най-актуалния, като казвам, актуален по теми, защото те наистина са на 100 и правят само неща, които ги вълнуват в момент. Е много истинско това, което се случва. Да. Много чисто все още. И е много пряко отражение реално на действителността, в която сме в момента, тъй като наблюдаваме една тенденция в последните кандидатури от тази година за смаляване на формата, много по-камерни представления, с много по-малко хора, много актуални теми за студентите, докато преди беше всичко някак много по-масово. Интересен ми въпрос и за подбора, защото той също е една нелека задача. Да, със сигурност. Ние получаваме кандидатури от много различни университети. Тази година имаме Полша, Чехия, Румъния, България, разбира се. Имаме и Финландия. Имаме две швейцарски представления от различни държави. Унгария, да. Така че всъщност и самите школи са много различни. И да, труден е подбора. Подбора зависи от много неща, включително и просто чисто технически. Дали е възможно? Да, защото все пак хората, които... Да. Параметри, които трябва да се спазят с сцената и с... Да, и хората, които правят международни фестивали, знаят въобще цялата тази хомология. Но да, интересно е и да всъщност да гледаш всичките кандидатури и да видиш какво идва. Вие всъщност, Катерина, по този начин до голяма степен и се образовате, което много малко хора имат достъпа и възможността да видят какво се случва наистина. Точно така. Това е една възможност да видим нещата, които се случват извън нашата страна, и то точно с студентите. Все пак това са новите тенденции по някакъв начин. Да, ние бяхме в Бърно с Катето наскоро на техния фестивал, подобен на нашия, за да обменим практики. Да. Това е изключително важно, изключително полезно, ако се занимавате с тази работа. Да. Обмяната на опит. Идват ли от другите фестивали също? Имаме връзка, да, конкретно с фестивал в Бърно, защото той е, мисля, че най-стария и голям студентски фестивал. Над 30 годишен фестивал, който се организира от студентите в академията, което е респектиращо. Да, и всъщност това, което ние се опитваме да установим като практика, не се опитваме, ами то си е установено и всъщност е едно от правилата на нашия фестивал, което за мен е по-различно и го прави
За мен най-важното е, че всички студенти са през цялото време заедно в тези 5 дена. Тоест не идвам, играя и си отивам, ами цялата идея на този фестивал е комуникацията, запознанството и електричеството, енергията между хората. Те са заедно на ателиета, гледат се, после дискутират с представленията, школите си, заедно с журито, заедно с други гости на фестивала. Заедно са на купоните. Също така. Виждат в това няма никакво смене. Конкурсна програма идват да обменят помежду си, да се запознаят едни с други и всъщност излизат много ценни приятелства. Имаме брак дори от първото издание между значи ви скоро участници. И деца ще дундуркате от Стара Загора. Така че, да, да, много успешни издания в това отношение, създаване на добри връзки. Добри връзки в пряк и преносен смисъл. Да, виждаме така е. Много преки дори. Все пак, според мен, нашата нетърпелива публика се интересува и от конкретните теми на представленията, например, mm-hmm, които сега ще участват в това издание. Да, малко да открехнете и там информационно. Да, разбира се. Имаме... Как сега, как да го... Бързо да го резюмирам. Имаме някои представления, които са по-големи. Имаме и някои по-камерни. Представлението на нов български университет, т.е. българското представителство на този фестивал е под текстове на Георги Господинов. Казва се Време и обичане, с режисьор Василена Радева. И така, че той е също напълно от тук и сега, защото е създаден около неговите текстове. Имаме моноспектакли на така, две актриси, една швейцарка, една унгарка, които третират така теми за патриархата, за ролята на жената. Конкретно швейцарското представление става въпрос, казва да застреляш Снежанка, става въпрос за ролята на жената в приказките и какъв е стереотипа на жената в приказката и как я възприемаме в днешно време и как това би могло да се промени. Имаме също базиране на драматургия, Студеното дете, той е на един съвременен немски автор, пиеса, което е представление на в театралния факултет на Академията в Чехия. Така, общо взето, студентите търсят идентичността си, търсят семейните взаимоотношения, това също в полското представление, какви са отношенията между близките, да, и между семейство. Тоест, теми, които са сега-сега и такива, които сега са актуални в момента, като феминизъм и мястото на жената, така и такива, които винаги ги търсим. И да, да, разбира се, но то е интересно, Катерина, струва ми се и, че човек може да разбере какво наистина си мисли едни млади хора навсякъде по света, какво ги вълнува, какво е нещото, което тя ги провокира. Да, именно през изкуството им. Това е най-прекият достъп, според мен. Да. И е много хубаво това, че всъщност идват едни хора отвън, от различни страни и откриват колко са близки помежду си, точно през темите, които засягат в спектаклите си. И до това биха могли да се докоснат и младите хора в Стара Загора. Точно така. И младите, да, и възрастните да не подценяваме, защото тези, разбира които се, ще бъдат, да, посетителите, уви, няма как да са само млади, ми напротив, това е толкова зареждащо. Да, да, този обмен е важен всъщност. Какво се случва с младите хора в момента и ти, независимо на каква възраст си, да го видиш, да го разбереш, да го преживееш. Това общо образование и общо запознаване пред изкуството е най-важно. А то е много интересна и тази тема, какво се случва с младите хора в момента. И е много голяма тема, това за всяко общество и за всяко време. Това е изключително важно. Но то е наистина лакмус на предстоящото, така или иначе, в света. И не знам, интересно ми е какво мислите. Какво е най-сериозното вълнение? Какво е най-голямата въпросителна пред един човек, който днес тръгва да живее, да създава, да се опитва да прави връзки, където си говорим, да обича някого, Да бъде самостоятелен човек. Ами едно от нещата конкретно според мен е как протича, как да кажа, комуникацията между хората, защото това също и в румънския спектакъл го има като тема за дистанцията между хората, за социалното отчуждение и покрай дали, дигиталните нови медии и в ситуация на света, който живеем в момента, в крайна сметка, е свят на война.
И това е нещо, което също вълнува младите хора в момента, е нещо, пред което са изправени. Как аз да правя изкуство, какво изкуство да правя или с какви теми изобщо в живота си да се занимавам, когато живея в момент на много масова смърт и на в момент, в който хората са изключително озлобени един срещу друг. Това е, според мен, едно от нещата, които в момента стоят пред един млад човек, който те първо трябва да намери пътя си и така, себе си в този свят. Така ли мислите? Да, дори не само тази реална война, която се случва, е войната между самите нас, за това какви сме, какво изповядваме, как изглеждаме. Това са много теми, които за жалост излизат и в нашата действителност тук. Така че не им е лесно. Е, как ще им е лесно? Е, вие пък къде се страните от младите и вие? Не, да, сме вече. Да, не дейте. Но спектаклите също са много забавни. Не, искам да кажа, че наистина са много интересни. И откриваме също с един швейцарски спектакъл, който е Object Theater, един моноспектакъл. Един мой колега всъщност, швейцарец, който е за един, за един човек, на който не му дават да лети, да стане пилот, и той си измайсторява сам стол с балони, на който полита. Което по някакъв начин е и това, което ние правим, и темата е всичко, заради което го правим. И някакъв вид отговор, макар и може би много метафоричен, на това как да се справим с тези проблеми, които срещаме в момента. Точно така. Като има проблем, той трябва да се разреши. Както добре го знаем, или поне да се опитаме. Аз от сърце ви желая успех. Благодарим. И поканим нашите зрители, не само от Стара Загора, но и от всякъде, да отидат и да преживеят. Да. Фестивалът е достъпен и на български, и на английски, и на езиците, на които играят всъщност самите участници. Да, имаме субтитри. Има субтитри, които ще бъдат през цялото време, така че... Всичко да е осигурено. Всичко е осигурено. Само елате. Културен център Стара Загора и Куклен театър Стара Загора от 27 септември до 1 октомври. Стискам палци на добър час. Благодаря. Ние продължаваме към галерия. Галерия Сариева открива есенния сезон с изложба на българо-австрийския художник Камен Стоянов. Изложбата Град на сенките е вдъхновена от Димитровград. Владислав Селов е в галерията, която тази година отбелязва своята 20-та годишнина. Здравейте от галерия Сариева в Пловдив, която встъпва в така активния сезон с тази изключителна изложба на Камен Стоянов, вдъхновена от града на мечтите, само че тази изложба се нарича Град на сенките. При мен е Катрин Сариева, галерист, с която ще поговорим за тази изложба, която всъщност е и част от седмицата на съвременното изкуство, която имахме честа да ви представим преди няколко дни в Култура БГ. Здравейте! Здравей! Какво включва тази изложба? Как Димитровград е вдъхновение за разказ за града въобще? Значи, Камен Стоянов е един много познат визуален артист в България. Живее във Виена, преподава рисуване във Виена, но той е познат преди всичко с своите работи във видео, фотография, кино, документалистика. И сега това, което е много любопитното, той прави живописна изложба. И тази живописна изложба, която той самият свързва с източно-православната традиция и с източно-православният наратив, е изключително интересна като един артистичен опит. И тъкмо защото Димитровград е един град, който е силно митологизиран, абсолютно по някакъв начин штампиран в нашето съзнание. За по-младото поколение той нищо не означава, но за моето поколение, което е съвременник на всичко това, той е един град, който е штампиран в своят образ, като градът на бригадирското движение, доброволния труд, комунистическият идеал, градът на Георги Димитров, градът, когато се поставяха основите, трагичната съдба на Пеньо Пенев. Той е изключителен, митологизиран и по някакъв начин иконизиран наратив. Самият Камен Стоянов изключително много
се занимава с идеята за паметта и как това, което се помни, може да бъде действителният разказ, как това по някакъв начин влече към осмисленето и на бъдещето и как по някакъв начин това определя мисленето на хората около дадено место. И то паметта свързана по някакъв начин с това точно минало. Помним знакови негови работи, в които той беше един вид продължение на съборен паметник на Ленин или негов проект свързан с паметника на Альоша в Пловдив. И именно и с проекта му с паметника, един много силен филм има той за анархистичното движение, анархистското движение в България, също във връзка с зримяването на паметника на Сталин. Той се занимава с едни такива болезнени теми във връзка с паметта, които от различни слоеве по различен начин се интерпретират. И Камен, когато прави този документален филм «Градът на хората», изхожда от една особена предпоставка, че градът е едновременно това, което е запечатано в фризовете, в паметниците на архитектурата направо в Димитровград. И вече от всичко това са останали сенки, които Камен живописно присъздава в своите платна. Тук има едно много умилително кавьорче, което подсказва, че хората, които са градили този град, Димитровград, са изкоренени от своя селски бит. Те влизат в града като едни абсолютно незапознати с работническото битие хора. Наред с това ще видите, че филмът завършва с другият голям забележителен знак на Димитровград – пазара. Пазара на Димитровград. Живите хора в филма са на пазара. Тук всички останали са образи извитрели в това, което той показва. Живите са на пазара. Другата много типична за Димитровград така забележителност, фолк индустрията се премести в София, но Димитровград има три определени съставки в съзнанието. Градът Димитровград, фолк индустрията и пазара на Димитровград. Тоест, истинският живот липсва във всичкото това. Тоест, случващото се вътре в самия град. И пак иронично е в нишата тая роза, нали, една българска роза, която реферира както с някаква надежда, така и с че всъщност хората, които градат този град, са от земята. Ние няколко пъти произнесохме заглавието «Град на мечти», който е един чудесен филм на Светослав Драганов. Този град очевидно поражда различни реакции и заигравания с паметта, с неговите символи, претворени или директно свалени от наследството артефакти. Галерия Сариева, град на сенките. Заповядайте, съжаляваме, че не можахме да се срещнем и с Камен Стоянов. Той беше тук в първите дни на месеца, когато се откриваше изложбата, но вярвам, че това, което разказа Катрин Сариева, е доста убедително и занимателно. Така е, благодаря ти, Влади. Ние сега се впускаме в нощта на литературата, която предстои на 25 септември. При нас е Тодора Радева и Стефан Иванов. Добре дошли. Благодарим за поканата. Разбрахме предварително, че събитите са толкова много, че няма никакъв смисъл от нашия разговор, тъй като ние не можем да изборим всичко, което се случва. Да, така е. В същото време нощта на литературата се провежда за 13-та година. Тя е една инициатива на чешките културни центрове и се случва не само в България, в всички европейски държави. Например, в нощта на литературата в Прага, която ще бъде съвсем скоро, ще се чете книгата на Георги Господинов «Времеубежище». В инициативата идеята е да се представят съвременни европейски автори, избрани от различните културни институти и всеки да се направят различни читателски гнезда, където се чете по един автор. А хората да могат да обикалят между тези читателски гнезда и да слушат произведения от съвременните
европейски автори. Много хубава инициатива. Аз самата съм присъствала, била съм публика на голяма част от нощите, които са се провеждали до сега. И всъщност това е един своеобразен маршрут, в който човек върви през града, спира се на различни места, слуша добра литература и продължава нататък. Така че събитието си има този установен формат. Да, така е. Аз съм и бил. Колко са тази година местата, генерално погледнато? Нощта на литературата се провежда едновременно в различни градове, да. И тази година в България са се включили 10 града. Това са София, Бургас, Варна, Велико Търново, Габрово, Добрич, Пловдив, Русе, Силистра и село Чавдар. Във всеки град организацията се прави от общината или от други партньорски организации. Всеки град си избира коя от книгите, които са подбрани за тази годишното издание, да представят. Ние от Фондация Прочети София тази година участваме в организацията основно на събитието в София. Има 19 книги и 19 читателски гнезда, които ще бъдат в София. Те са в така идеалния център, от Националната библиотека до Столична библиотека. Има гнездо в театъра, в Етнографски институт, в БАН, в такива нови пространства като Штрак и по галерия структура в Кредо Боном галерия. 19 са местата, 19 са нашите партньори от културните институти и посолства, които участват. Традиционно и Столична община има свое гнездо, където се чете, както и Фондация Детски книги, защото това е другото важно нещо, което се прави в последната година. Един специален тин маршрут, маршрут за ученици, които подбираме от книгите, от избраните книги, такива, които са подходящи за тинейджери, които могат също да обикалят и да слушат. Интересното от тази година е, че самите четци, които ще четат, са Рая Господинова и Рада Вазова. Те участваха и в избора на самата книга. Самите те ще четат на място, така че се надяваме нощта да е много интересна и за учениците, и за най-младите публика. Да намесим господин Иванов, че той се унася, аз го виждам. Не, наблюдавам много внимателно. Добре, вие към кое гнездо, къде ще гнездите в цялото това събитие? Моето гнездо ще бъде подвижно, ще се придвижва наляво-надясно, не като куковица да си търся, нали, чужди гнезда, ами има по-различна логика. Уседнала птица сте вие. Да, уседнала и в този случай нощна. Все пак нощна литературата. И също фокуса ми ще бъде върху, освен върху нощта, и в българската поезия, в стихотворения на Рупчев, на Димитър Воев, на Яна Язова, на Цочо Бояджиев. А и също той има едно прекрасно изследване нощта през средновековието. Но мой маршрут, защото все пак става дума за литературен маршрут, ще бъде фокусиран, както преди малко каза и Тодора Радева, по някакъв начин върху най-младите и върху най-младите и началата в литературата. Защото преди години имаше реални, а не виртуални издания, в които можеше да се публикуват за първи път проза, поезия, есета, фрагменти, какво ли не. И това легендарно списание, най-известното от тях, издание беше Родна реч. И аз хванах последните години на съществуване на това прекрасно издание. А предполагам и Тодор е публикувал в него преди известен брой малко години. И кой ли не? Може би и вие също. Не съм нищо публикувал ни в Родна реч, нито в Международна реч. Следващия път. Да. Надявам се. И ще мина през различни пространства, свързани с дебютите и началата в литературата. Началото на маршрута е Френската гимназия, която съм имал щастието и понякога, много рядко нещастието, да съм учил и завършил успешно. Или лоши учители, ако сте имали. Аз познавам един от тях. Прекрасни учители. И сега на 15 септември отново се сетих за тях. Изключително важно е човек да попадне на учители, които култивират свобода и въображение.
И ще минем покрай детския център за книгата, който до някъде съществува, до някъде съществуваше буквално зад Френската гимназия. Ще минем покрай редакции на съществуващи и несъществуващи вече издания. И постепенно ще минаваме покрай книжарници, все още съществуващи, за да стигнем до градинката на Кристал. И през цялото време ще става въпрос за това как литературата буквално е една отворена врата. И много е хубаво да има тази врата, да няма само виртуални измерения и виртуално общуване в него, ами наистина реални срещи между хора, защото литературата буквално е разговор. Разговор между читател и написано, разговор между писатели, разговор и среща. И това е много важно да се случва и за мен е голяма болка и голяма липса как в момента едни определени мерки и критерии не функционират. Защото когато имаш пълна свобода за публикация виртуално, а и не само виртуално, един автокоректив, едно самоосъзнаване и самоограничение, какво е ценно в литературата и в писането, просто отпадат. И фактически писателя остава сам със себе си. Редакторската фигура все по-често отсъства. Например, в Родна реч едно от любимите ми неща, колкото и неочаквано за мен да беше една рубрика Първи стъпки, където ти си пращаш стихотворенията. Те са четени и са коментирани и редактирани от определени автори. И това много ми липсва. Както ми липсва и списание Кръг, както ми липсва и първото влизане в редакцията на Литературен вестник, когато ме посрещна Малина Томова, която имаше рожден ден на 17 септември, който ние си спомнихме и отбелязахме несъмнено, част от литературната ни общност поне. И така нататък. Затова ще става въпрос в нощта на литературата. За началата, за нощните птици, за нощни същества и за това как наистина нещо може да се възроди отново в грижата за младите и началата им в литературата. Много хубаво го каза. Да, всъщност литературния маршрут на Стефан е последното събитие в нощта. Тя ще започне в 6 часа и до 9:30 в читателските гнезда ще се четат избраните книги. Ще да ви питам и от кого? Да, сега ще кажа, на всеки половин час ще се чете един и същи отказ. Аз тук държа каталога за нощта на литературата, където са представени всички книги, всички гнезда. В София има карта и човек много, много така лесно може да се ориентира и да види къде иска да отиде. И всъщност литературният маршрут на Стефан е последното събитие в 9:30. Той наистина ще е нощен и предполага всичко това. Тоест до 9:30 хората ще могат да слушат текстовете на избраните книги, а след това да повървят заедно с Стефан в този наистина реален разговор за литературата. На какво според вас, Стефане, се дължи безспорния интерес към това събитие, но и към всякакви подобни събития, които вие, да кажем, Тодора, правите, към това общение през литературата? Хората, като че ли имат нужда точно от една такава невидима нишка, която да ги свързва? Те имат нужда и от невидима нишка, и от изключително видима книга и книжка. Да, но е духовна е, да, в този смисъл невидима. Буквално е директна и духовна връзката. И същевременно събитията, които Прочети София организират, те са много достъпни. Неформални по някакъв начин. Изключително сериозно, професионално и прецизно организирани, но не облъскват с сложност, с претенциозност. Те са достъпни, разбираеми, доставят удоволствие. И са ужасно интересни. Да, и за мен най-приятното нещо и в литературата, и в изкуството е именно удоволствието. Когато тази отговорност и дълг към удоволствието са спазени, читателите идват стотици хора на тези маршрути вече в продължение на 4 или 5, 6. На 6 години. Това е култивиране на публика с отношение, с любов и с грижа. И за мен е удоволствие да съм за първи път на такъв маршрут на открито, след като участвах в един такъв в квадрат 500 миналата година. И бях много, много благодарен. Беше ми много интересно да преоткрия тази колекция. Наистина е много интересно. Да говорим ли за трудности? Няма да говорим за трудности, защото то е много мащабно като така, разположение, организация.
Да, събитието наистина е мащабно, но има сайт «Нощна литературата», където хората могат да влязат и съответно от всеки град да видят. Ние сме качили информация във всеки град колко читателски гнезда ще има. Споменахме, че четците също не са случайни. Това са известни наши актьори, също и преводачи. Примерно Дария Карапеткова ще чете, Мария Силвестър, Александър Митрев ще чете в Националната библиотека книгата за Томас Ман. Там хората, които отидат, ще могат да видят и оригиналното бюро на Пенчо Славейков, което гнездото ще бъде организирано около него. В Софийски университет пък интересен факт е, че ще бъдем в музея горе в палеонтологията при мамута, както се, при мамута, както се казва. Така че самото преживяване, което Нощта на литературата предоставя за хората, за нас е изключително важно и така заразително. Освен това, трима от авторите ще бъдат тук. Боян Манчев в гнездото в филхармонията на Столична община ще чете лично от своята книга «Хора с прякори». Дагмар Лойполт, която е немската авторка, ще бъде на нощта и на следващия ден ще има събитие. Ще присъства и македонският писател. Така че... Дагмар ще бъде наш. Да, да. Точно така. Хората нека да влязат във Фейсбук събитието и в сайта и там подробно могат да видят и да си направят своя собствен маршрут, който да изминат в нощта. Или да ви звънят на вашия телефон, ние ще го пуснем на зрителите, за да ви тормозят хората да се интересуват. Но аз от сърце наистина желая успех на тази прекрасна инициатива и на вашето участие и ангажираност с нея. На добър час. Благодаря. Ние продължаваме напред в посока Габрово. Габровската художествена галерия Христо Цокев показва Световете на Гергана Попова. Родената свещов авторка представя близо 50 картини, облечени в музика. Това е първата среща на габровската публика с творчеството на Гергана Попова, която от близо 30 години живее и работи в австрийската столица Виена. Музиката, поезията, изобразителното изкуство са трите съдбовни линии, които я водят през творческия път. Затова посреща първите зрители на изложбата си с музикален перформанс, в който заедно с китариста Тобиас Фаулхамер и мултиинструменталиста Юрген Ротенштайнер представят джазирани вариации на непопулярни италиански и испански мелодии. Енергията на Гергана заразява. Обичам настроението, което цари на нашите репетиции. Емоцията е винаги позитивна. Човек чувства дори усмивката в музиката, която изпълняваме. Гергана дава пространство за импровизация и експериментални идеи. Познаваме се от 2 години и вече имаме 3 различни програми. Радвам се да съм част от нейното музикално трио. За мен Гергана е нещо уникално. Животът ми с нея е едно истинско приключение. Удивен съм от нейната креативност и дисциплина в работата. Не мога да си обясня откъде идва тази вътрешна енергия и постоянното раждане на нови идеи, извиращи от нейната душа. Тя рисува само от 4 години и половина, но вече има над 160 завършени творби. Аз имам чувството, че живея с едно перпетуум мобиле. Безкрайно съм щастлив и горд, че съм част от нейния творчески път и важната половинка от живота. Гергана Попова е един голям мечтател. Гергана Попова си е музата сама за себе си. Гергана Попова се интересува от собствените си усещания, мнения, мисли. Едно многопластово същество. Художественият стил на творбите на Гергана Попова е специфичен. Неговата декоративност го доближава както до изкуството на сецесиона, така и до магическия реализъм. Детайлизираните, прецизно разработени сюжети във всяка една картина са пълни с символи и семантични препратки към митология, религия, философия, фолклор, а също така и към вътрешните преживявания на художничката, отразявайки нейната позиция по отношение на социума. Тази година представям «Магични светове». Едно много финно заглавие, което предоставя възможността много неща да се разкажат. Картината, която стои точно зад мен, също се нарича «Магични светове», което е една картина с една огромна мисия. Тази картина съм е правила по поръчка на Сатесби, Австрия. Беше закупена от един много активен акционер.
Самата сума от картината замина по едни специални програми, с което Австрийското културно министерство и Доротеум Австрия подпомагат Зелените острови или така нареченото Капо Верде. И там с тези средства се строят в момента две болници и едно училище. Една част от нещата са посветени на социално-критичната също сфера. Там има една картина, която се нарича «Рози за Мария». Малка анализа на семейството и на насилието в семейството. Тази тема за нашето екологично развитие, за климатичния преференс, който в момента имаме, за големите и невероятни проблеми и нехаенето на много-много хора, това е тема, която невероятно много ме вълнува. След турнето в България, което включва още градовете Пловдив, София, Севлиево, Каварна, Добрич, на Гергана Попова предстоят участия в две големи международни изложби във Виена, за които е избрана сред над 450 художници от цял свят. Това беше от нас за днес. Утре, вторник, продължаваме, ако е рекъл Господ. Thank you.